Здравейте от мен на всички. Извинявайте, че така не съм нито много подготвена, нито знаех, че днес ще бъда тук сега на това място, но надявам се Божието провидение и водителство да е такова и желание. И днес искам да си поговорим за любовта, макар че това е много хубава тема, която много и се отдава на Цвети, много обича да говори. На мен не знам дали ми се отдава, но желанието, което Бог ми дава, е голямо. И така бях подбудена и стимулирана да правя нещо за семействата. Или т.е. за любовта в семейството. И сега, както виждате, нашата тема е ново начало в любовта. Извинявайте, че се вълнувам. Бог да ми помогне да се отпусна. Но не искам да ви говоря нещо, кой знае какво, но просто да ви стимулирам да обичате. Защото наистина всички се нуждаем от любов и Бог да ни помогне в това отношение да се развиваме. Всъщност, защо е дадена любовта? Или т.е. любовта в семейството? Или т.е. защо? Какво трябва да се научим в семейството? Трябва ли нещо да научим? Търпение. Добре. Но без любов ще имаме ли търпение? Или радост, или нещо друго от хубавите неща, които желаем да ни се случват? Или пък щастие? Всички търсим щастието, всички се нуждаем от него, от любовта. Обаче малко я разбираме, малко я даваме. И наистина, осъзнавайки колко сухи сме станали, като сухите кости в Езекил, на които оживяха и всъщност можем и ние да оживеем, или т.е. любовта в семейството може да оживее. Вярвате ли в това? Да. Възможно е, нали? Възможно ли е да започнем да си обичаме отново, както в самото начало? Защото вярвам, всички сте се оженили по любов. Нали така? Да. И освен Чичо, Петю и мен, кой друг обича половинката си толкова много? Крилца му пораснаха, нали? Всички го знаят. Да. Ще смее ли някой да каже? Добре. Но всъщност всички трябва да се обучаваме в това отношение, понеже атаките и злото е разраснало много в това отношение и виждаме как иска да погуби семействата ни. И сега трябва отново да се обучаваме да обичаме. И аз така, може би, предвкусвайки това нещо, като опитността, която ви разказвах по-предния път, всяко начало е много трудно, но не е невъзможно. И тези сухи кости ще оживеят. Но, както съм разказвала, когато променихме нашия хляб, всъщност заменихме го от пшеница с лимус и старите жита, съм казвала, че всичко това е възможно, като решим. Значи, нужно е решение. Но никога не съм си мислила, че и в любовта е нужно решение. Трябва да решим да обичаме. Иначе ние сме неспособни за това. Злото ме е изкривило, деградирало и така нататък. Но Бог да ни помогне в това отношение да работим. Смятате ли, че имаме нужда да работим в любовта в семействата ни? Да.
наистина това е много, много нужно. И това са всъщност... Това е най-важното нещо. Това е от това по-важно няма. Институциите, останали от рая, както казва духа на пророчеството, са точно това. Добре, аз забравям да сменям слайд. Точно това ли е написано? Добре. Така. Всичко у вас да става с любов. Възможно ли е всичко да стане с любов? Истинският съюз е преживяване за цял живот. Тези, които се женят, постъпват в едно училище и целият живот няма да им стигне да го завършат. Истинското свързване на двамата в брака е дело на по-късни години. То се изгражда дълго и постепенно. Когато новобрачната двойка се сблъска с трудностите, грижите и тревогите на живота, романтиката, с която въображението така често украсява брака, изчезва. За съжаление, ето за това е нужно да работим. Тук се усмихва младото семейство на нашата църква, защото се вижда. Така, пожелавам ви да не угасва тази романтика, но да остане за дълго време, но въпреки това, ако не се полагат сериозни усилия за любовта, тя наистина ще изчезне, защото тя е като цвете. Има нужда да се полива, да се обработва, има нужда от слънцето, божествено. И за това трябва да се молим един за друг и да практикуваме какво? Какво е нужно да практикуваме и да се обучаваме? Тези практични уроци на любовта. Да си кажем някоя хубава дума. Можем ли? Или забравяме много често, като сме забързани в ежедневието. Нека двамата се стремят да откриват повече положителни черти, отколкото недостатъци. Значи в бъдещия живот виждаме, в живота по-нататък виждаме как излиза всичко в половинката ни. Излизат и много хубави черти, но излизат и недостатъци. Това да не ни смущава. Тези недостатъци са най-доброто училище за нас. И аз това съм го видяла в живота ми. Всъщност, половинката ми изкарва у мен всичко това, което друг няма да може, нали? И аз, човек всъщност не се познава. Може да се види в различна светлина, каквато не си е мислил дори. А също така и дечицата също показват това нещо, какво има вътре в тебе. И, например, много често аз не съм се осъзнавала, но понеже имам много чувствителна половинка, аз мога по друг начин да погледна на човек и никога да не осъждам прибързано. Преди години така сме си говорили, всъщност мъжът ми е казал, нали, добре, ти тогава за какво се молиш, като нямаш погрешки едва ли не в себе си? И аз, както на Павел Гоя много често му казват хората, моля се за това повърхностно, нали? Но в един момент, за съжаление, след доста дълго време, аз го осъзнах какво има вътре в мен. И трябваше да стана на 38 години, за да родя първото си детенце, което толкова мъничко беше. Но тогава произлезнаха в мен, силно казано, искам да го кажа силно, звяра вътре в мен. Аз го видях и го осъзнах много по-добре, много по-силно. Защото преди това другия ми е виновен, другия така. Все някой ме виновен и аз оставам така, света вода. И така. Тогава всъщност видях какви чувства произлизат към това мъничко детенци, което не може да е виновно, нали? Така. А колкото любовта ви към Бога расте, толкова и любовта между ви ще расте и ще става все по-дълбока и по-силна.
Макар и да се появяват трудности, разочарование и обезсърчение, нито мъжът, нито жената трябва да допускат мисълта, че тяхната връзка е била една грешка и да се отчаиват. Насърчавайте си един друг по всякакъв начин, за да водите успешно борбата в живота. Мислете как да си доставите един на друг повече щастие. Мислите ли за това често в ежедневието си? Не. Със съжаление не. Ето защо бях подбудена и всъщност толкова малко се говори на такива теми и въобще за семействата, за насърчението. Има ли спасение? Може ли да имаме любов към Бога, без да имаме любов към ближния ми, който ми е най-близката половинка до мен? Или т.е. да не е напълно, да ми е половин сърцето, само половината от сърцето да си дам. Възможно ли е? Словото ни казва, че не е възможно. Този, който виждаш, да не обичаш, а Бога, който не виждаш, да не обичаш. Нека има взаимна любов, взаимно разбиране и отстъпки. Тогава бракът, вместо да бъде край на любовта, може да стане нейно истинско начало. Любовта, която свързва сърцата на двамата, и топлотата на истинското приятелство е едно прекусване на небесните радости. Бог да ни помогне наистина да започнем едно ново начало. Защото Той ни казва, върнете се към първата си любов. Изтинали сме и охладняли както в духовно отношение към Бога, така и в семейството. Така че наистина да се върнем към първата си любов. Но как практически да стане това? Имате ли някакви идеи? Добре. Значи, ние сме създадени точно за това. Да обичаме, да се обичаме един друг, да си даваме и всъщност и да получаваме. За да можем все повече да осъзнаваме колко Бог ни обича и колко е нужно и ние да го обичаме. И всъщност това са практични уроци в семейството, за да можем да възлюбим Бога още по-добре с цялото си сърце. Така. Добре. Значи, аз съм си отбелязвала тук някои неща. Първото, което е нужно, за да се осъществи всичко това, е осъзнаване. Първо да осъзнаем, че имаме нужда да се обучаваме в тази любов в семейството. След това решение. Нужно е да решим да го направим. Следващото е обучение. Да се обучаваме от какво има нужда другия, да мислим по същество. И след това ни е нужна божествената помощ или молитвата. Добре. Осъзнаване. Надявам се, че имаме всички, нали? Добре. Така, пак отлично малко да разкажа, когато осъзнавах, нали, колко е важно да се обичаме и да практикуваме такива уроци на любов. И започнах всъщност от децата. И видях наистина едни много добри и големи резултати. Ето тук още една картинка. Добре. И когато започнах да практикувам първо с дечицата, видях резултати. След това
видях, че може и да се лекува по този начин. Започнах с баба, аз ви разказвах. И наистина имаше уникални резултати, което не можеше да се постигне нито с лекарство, нито с божествено лекарство, нито с нищо. Но какво по-добро лекарство от любовта? И да ви попитам, или хайде, да, може и сега, колко често се прегръщате? Как ме гледате само някой от вас? За рождения ден. Оле, само колко се ограбваме в докосване, в думи, в действия. Просто нямате си на идея до какви резултати може да достигне човек и до какво ново начало наистина може да се предаде в семейството и навсякъде. Дори тези, които не са семейни, могат да направят много и да израстват в това също и те. Значи, имаше една сентенция, която казваше 4 пъти за прегръдки, за да си жив, 8 пъти, за да си здрав, 12 пъти, за да си щастлив. Значи, Бог да ни помогне да го осъзнаем, да сме стимулирани да го правим и това се връща на нас и на нашата душа ще бъде пълноценна и радостна. И пак така да спомена за нещата, които Бог ми показа и така частици можах да преживея. Например, думите, силата на думите колко е голяма. И също така след това реших да, хем като експеримент, хем една жена имаше така доста нужда от помощ във връзка с здравето, но понеже нямам контакт с нея, само по телефона общувам и пиша насърчителни думи. Значи, не съм си мислила, че и без докосване може да стават чудеса. И тази жена първо наистина и се затопли сърцето. След това тя ми пише, Бог по чудни начини ми помага. Просто благодаря на Бога, че върши чудеса. А също така благодаря и на Митко Петров, който ме стимулира пък предния път да не бъда така егоистична в тези си преживявания за себе си, но да включа и половинката си към тези молитви и чудеса. Защото наистина ние жените, а пък и мъжете, всъщност всичко е обърнато наобратно. Сега можем да си кажем няколко думи за това, но преди това да прочетем цитата. Не трябва да се допуска груб език и не трябва да се изговаря никаква огорчаваща дума. Да, това е много хубаво, което така много силно го преживях и искам и вас да стимулирам в същото нещо. Значи, много е хубаво да се казват добри думи, положителни, насърчителни, стимулиращи. Те дават крила. И тогава наистина ежедневните ни нужди, ежедневната ни работа става много лека и всъщност всичко е песен. Живота става песен и лесен. Докато огорчаващите думи изкриват всички положителни. Така бих го казала, защото на мен така ми въздейства. И никога не съм си мислила, че силата на думите ще ми се отразят по такъв начин. Понеже сме слушали много проповеди, много такива насърчения, които са били в казвани по сватби обикновено. Че, например, жените обичат с ушите, а мъжете с очите. Нали, това е така до някъде, макар че и мъжете обичат също с ушите. Но някакси много изтъркано ми звучеше, много обикновено сякаш. Но като преживях частиците, видях колко е верно. Но ако
ако липсват огорчаващите думи всъщност. Това означава ли, че не трябва да си казваме недостатъците? Как мислите? Имаше един човек, който казваше, докато не са ми казали 7 положителни, реални, добри качества, не мога да приема отрицателните. Наистина, ако си казваме първо и преди всичко сме с такава настройка да си кажем положителното, тогава ще може, но и по много нежен начин, нали? Не просто някакъв грубоват. Например, сега имаме в избата някакви мишки, които са направили доста аварии и, например, ако кажа кога ще... Даже не мога да си формулирам изречението. Кога ще оправиш тази мизерия в избата? Примерно. Някой ще ме чуе ли? Някой ще направи ли нещо? Не. Но ако кажа, ами Пеше, виж сега, си уникален в тази област. Аз съм го виждала и знам, че можеш по най-добрия начин да го направиш. Той по принцип наистина лови мишки. В най-големите мизерии може да отиде. Подреждал е в Украйна буклука. Въобще най-мизерната работа. Той е един уникален мисионер. Може да прегърне и най-големия битник. Най-мръсния и така нататък. И това го е правил. Аз наистина не мога да се похваля с такова нещо. Но затова Бог ни събира. Да си виждаме, забелязваме хубавите качества, да си ги подчертаваме, да се обучаваме. Значи, в началото ще ви е много трудно и на вас, и на мен, и на всички, нали? Защото сме забравили, просто деградирали сме, изсушени сме, но Бог ще ни съживи. Добре, не съм си подготвила, понеже много съм си писала, но искам да ви кажа това, което Бог иска. Не знам. Бог да ми помогне да ви стимулирам. Всички трябва да бъдат внимателни, приветливи, да говорят със спокоен и кротък глас, да имат приятни обноски. Това са елементи на сила. Ето тук още една красива жена. Така, силата на службата. Ще научим ли този урок, който би дарил живота ни с необикновена целителна сила? Как само ще бъде преобразен животът ни и земята би станала едно подобие и предвкусване на небето? От светска гледна точка парите са сила, но от християнско гледище любовта е най-голямата сила. В този принцип е включена интелектуална и духовна сила, чистота, любов, чистата любов върши добро, само добро и нищо друго, освен добро. Тя предотвратява раздори и нещастия и донася истинско щастие. Амин. Така, исках да спомена и още нещо. Когато общувах с една приятелка, която беше евангелистка, и изпращах такива стихчета библейски, които говорят по този въпрос. Тогава осъзнах колко сме станали наистина законници и колко е нужно, всъщност Бог иска да имаме отношение, да извършваме закона не просто така, но с отношение. И всъщност няма ли любов, няма извършване на закона, защото любовта изпълнява закона. Следователно, кое е първото? Любовта или закона? Всъщност първото е любовта, щом тя изпълнява.
Без любов не можем да го изпълним. И двете заповеди големи, които Исус казва, са точно това. Да обичаш ближния, да обичаш Бога и ближния както себе си. Не се ли научим това, просто не можем да изпълним нито закона божествен, нито пък закона в дома. Защото всяко семейство си има свой закон. Нали така? Предполагам, че и вие си имате някакъв закон. И ако, например, не сме доспали, не сме яли на време, бързали сме, нямали сме време за почивка, можем ли да обичаме също тогава? Или когато тогава? Можем ли? Защото любовта е решение. Или когато ни докоснат, ще сме изнервени. В смисъл, те са много свързани. Но първото е любовта и след това е изпълнението на закона. Но когато ни докоснат, тогава ние ще сме изнервени, няма да имаме търпение, няма да имаме нищо. Всъщност, имаше една такава тема, може и да сте я слушали някъде в интернет, но тя е много верно. Много е верно всичко това, че и едното, и другото трябва да бъде на място, защото, както казваше Гергана Гешанова, която също говореше за някои отношения, когато човек, който е най-добрият човек, ако не доспива дълго време или го будят постоянно, колкото и добър да е, той ще стане различен. Просто не е възможно. Така че наистина са много свързани, но все пак любовта е в началото. Така, да. Извинявай, Танечка, обаче не съм много съгласна с това последното. Може, защото ти много хубаво каза, това е въпрос на решение. И любовта, тя не е зависима от чувствата. Да, хубаво е да ги има чувствата, но тя не е подвластна на тях, защото е принцип. А принципът означава да дадеш на другия това, от което той се нуждае, това, от което той има нужда, без значение ти как се чувстваш. Да забравиш себе си. Да, да забравиш себе си и да дадеш на другия това, което му е необходимо, без значение да те какво ти е. Така че точно. Да, извинявам се. Да, всичко става много